Ей, кой ми открадна водата? Ами със сигурност не съм аз. Защо да ти открадвам водата, като си имам моя? Да, ама ти си ми най-подозрителния. Ама как така ще съм подозрителен? Ето е така, ти си най-подозрителния на света. Ти винаги ми взимаш играчките и водата и всичко. Нищо такова не съм правил. Как ще съм правил? Няма никога да го направя. Аз много добре те познавам и знам, че ти винаги ми крадеш всичките неща по всяко време, когато ме няма. Дори като ме има. Винаги ми крадеш всичко. Водата, колата, всичко. Защо си толкова гаден? Сега си въобразяваш, нали? Какво се случва тук? Ами той ми открадна водата. Всичко ми открадна. Ма той е пълен лъжец. Той само лъже, взима ми нещата и ме пранква. За нищо не става. Кажи му, капучино асасино. Ами аз нищо не знам. Току-що дойдох. Как ще знам, като току-що преди 5 секунди дойдох? Какво ще знам пак аз? Аз си вярвам, че ти не знаеш, но просто му кажи да спре да ми краде нещата. Защото ме дразни. Дразни ме, ама много ме дразни. Само ми краде нещата. Няма такова нещо, капучино. Аз може да ти го докажа. Как ще ми го докажеш? Наистина, питам те, не ми мълчи. Ами ще ти докажа, като му върна водата. Добре, айде, защото аз съм хиперуморен и искам да си почивам. Защото днеска на работа ме караха с някакъв нож да режа някакъв манекен. За какво ти е? За какво ти е да режеш манекен? Ами защото ми каза, че е някакъв тест за сила за тези катани, защото казаха, че може да са фалшиви. Как ще са фалшиви, като ти един път за малко да разрежеш патето? Ами не знам, просто те ми казаха, за да са сигурни, че аз не съм си купил фалшиви катани. Добре, айде, идвай да ми връщаш всичките неща. Не, само водата. Ние не се разбрахме така, всичките неща. По-тихо, или ще ви разлеза, или ще ви разрежа цялата глава. Какво? Ти заплашваш ли ме? А ти мен ли ме заплашваш, бе? Тапак. Кой ме нарече тапак?